Wszystkie słuchawki na tej fale. Mare. Може веднъж. Хайде ме снимай малко. Не натискай нищо. Чай да се оправя. Не натискай нищо, това е видео. Приказвайте нещо. Ти се става в къщата. Вие сега се такова. Кой? Се стегнахте. А? Вие се стегнахте, въобще не говорите на мъж. Не Приказвайте. решавате. Ще я кажа на това. Какво да прави? Гаргите. Аз има и гаргите, които са черни, големи. Къде? Но там отиваха. Сега ще гоним гаргите. Не, там са по дървото, след там, гледай. Хайде по-бързо. Не. Не фърляй, Петя. Хвърлям. Надявам се да не мокне всичко. Мале, погледни. Коя? Да. Ела тук да снега да видиш колко е натрупано. Да се види колко е голямо. Мамо! Мамо, погледни ме! Мамо, искам да се кача. Къде ще качиш? Там ще пропаднеш до шията. Хайде. Не. Защо до шията? Защото много скучно. Натрупано. Е, гаргата там, виждаш ли? Къде? На пътя срещу нас там. Да. На мамо всички! Айде, чакам. Тогава на мен не мога. Ahoj.